Jeep Grand Cherokee 24-та година на 49 000 км. Автомобилът е Limited ниво, най-високото ниво на оборудване. Има безключово палене, което ви демонстрирам. За натискане на ключа. Много удобна екстра за зимния и летния период. Колата е неразличима от нова. Почти всички екстри има за модела. Тъмно сив цвят, Limited ниво, нови зимни гуми Michelin. Колата е 6+1 с право на данъчен кредит. Тук е третия ред седалки. Втория ред е от две седалки, 4-зонов климатроник, може да се управлява от задния ред, черен кожен салон е различим от нов, има възможност за бързо сваляне на седалките и става голяма товарна площ. Разполага с штори на задните врати. Автомобила е с Full LED фарове, всички отстроени фаровете, Distronic. Интериора е с дървени лайсни, шито кожено табло. Много висок клас изпълнение. Автомобила има безжично зарядно, всички изходи за зареждане, безжичен CarPlay и Android Auto, така че само телефона трябва ви е в джоба и може да си го управлявате от колата. Да се налага да го вадите изобщо. Колата, както казах, е на 49 000 км. Разполага с